Stai pe așa, măi. Ok. Ia cum ăștia, stoi, te văd trebuie pe watch time. Da, mă, tine, prea-i pe cartă, are mai zi zisă. Îmi pișe ce prea, îmi pișe ce ție preu. Preu e că te cazau. Îmi pișe ZDR. Acum nu-ți fac ZDR. Te pișe of това ZDR. Știi cum marcăm și te pișe... Tu că ti preștem napreau, prepreștem în o săopștenie. Изписайте нещо в месенджера. Да, прати ви на двамата. Окей. Okay. Да чакаме. Ох, о, е голинка. Ако не да се разбасим. Така е друга. Том Склад Геймс. Чакай да видим. Так може да гледаш как играеш на стрим. Пиш. Пише глава, загуба. Не знам, че си има забит. А, не е забит. Окей, остави го е така. Стои вътре. Аз ще успех в следващото. Не, ай ти си играем. Да си напоим по бейзи стрима. Окей, къде панаме? Окей. Ей, е, Теди, на тебе съм ти прати видя ли? Абе, да, бе, аз съм експекъл. Аз гледам в момента. Окей, явно. Моя стрим не е друг. Мамон, знаеш къде хода аз? Не, не. Това бой се вижда. Чек, не съм мълчил, се избил за тия две къщики отзада. Че има Дино, визит Омега. Аля, вече се чувствам известен хора. Има нещо, ма кеф, ма лучо вика, че ма кеф, аз ще накарам лучо си го рефалата. Кой е рефал? Е, е, има един рейба, брат. Селеф, какво се рефалва? Аз как фелнах падането направо? Какво пуша? Аз гледам, няма никакво оръжие, минах през негото и той се тя са кръв. Е там те на зада да го гледам и свърши си вади помпа и се обръща. Къде беше? Не, първо ми оръжие е помпичка. Аз го гледам паднал на посред градинката. И аз само гледах, загледах го за минути и нищо. Аз не е верно, 20 секунди. И не мисля, че там ли е, там ли е, там ли е. Да, там е. Окей, ще се опитам да го трапна. Е, мала, ще от футболиста, да знаеш. Да, няма да го трапна. Е, бе, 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 бе. Къде бе? Ай, не, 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 аз го обиждам от те. Чакай, не бе паси, не бе. Ай, гледам паси. Ето. Аз ти как знаеш само с това скипа? Но, ма ти. Ама и знаеш само с него. Добре, дигаме бързо, дигаме. Браво. Може ли помпа? Да ти смеяте в палтките. Сега, че си си са. Но, ма ти. Ама да, кейфта, ама ти се смеяте в палтките или не? Меняца е, меняца. Той е на... Той е на рандом. Как се смея. Къде и сетката за 300 ля. Има на кола в къщата. Ега бе! What? Това беше тази хетка? Нормална хетка за мен е, си сало. Хетката е една изглава. Това е напълно нормално. Хора, трябва ми помощ. Стреляйте, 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 аз не ги пратка. Не горе на камбаре. Май. Ай, за тебе, за тебе. Ай, го скате, вече над тебе. Ебе. Но, аре, аз не е тебе. Много е мръсен. Долу, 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 долу. Долу е. Ето като е нека. Сори, Амунджи. Ох. Поймончи.
На малко е. Добре. Браво, браво, супер. Танцуваме ако се спекват. Това... 5 човека да спекваме. На 50 съм. На 50 съм. 48. Още и алото ваше отбит. Аз искам компас, е малко извън. Може ли да ма дигнете? Кога се тази нашко чакате, плиз? Ох, идва от някой. Чакайте. Някой. Идва над нас е, над нас е в момента. А си? Да. Чакайте, ма се тази игра, си вест на колко само играта. Ти, ти, ти. Нямам патрони за помпа, момчета, някой има ли? Не, аз нямам никакъв. Ети. Ай, на мене може малко. Ето половината, ето половината, за тебе, за тебе са, за тебе. Ехе, има ракета лучър. Горе, горе. Панда, панда, долу. Нямам материал. Те ли идваш? Сега го чакаме, нали? Имам той някакъв влезе. Микрофон нямаш ли? Какво е, брат? PlayStation. Лефнете, лефнете, лефнете. Кихнете го той, айше, къпе. Махнете го. Те доидва. Айде бе, какво направи това? Алепка с компа. А, то? Не го знам, май млади. Кой се събна? Ти ли? Аз. Окей, мърси. За нещо. Може ли да шернеш някъде стрима? Някоя група? Няма да. Нямам група, ще да го шерна. Е Fortnite България? Аз май не съм там. Окей. Аре, помага, почваме. Айде да почнем без него, по-късно ви чакаме да дойде. Ох,
влизах в играта. Влезли в играта? Да, окей, сега влизам. Аз трябва да трапна някой тази игра. Ако искаш последния, може да го трапнем. Ако стигнем до него, не. Да, може би, защото имам още така мисля, не съм я минал. Я малко си намали звука от стрима, защото се чува двойно. Да, ако махна. Още един ни гледа. Дедик? Моля? Дедито? Ма трима ни гледат. Ау? Ау, и днеска ме гледаха трима. Моб събрах 26 някъде. Браво. О, Викси! Кво става, бе? Иванчо, е сега стартваме, чакаме един. Майка. Ще има стрима в BG Community-то, в Фейсбука ми, да знаеш. Що ма кикваш? Това са не е Хайло, но са... Кой ще сменил името? А, окей. Не знам, аз... Нещо стана. Кикнаме от тъпата игра. Чайте, сигурен, значи нещо бъгна.